Здравейте приятели, добре сте дошли на канала Вкусно Вале, аз съм Валя и днес ще приготвим заедно с вас най-лесните, най-бързите и най-вкусните тиганички или бухтички. Наричайте ги както искате, а аз искам да се обърна към онези, които все още не са абонирани за моя канал. Абонирайте се, така със сигурност няма да пропуснете нито една от интересните ми рецепти. А ако натиснете и камбанката, YouTube всеки път ще ви подсеща, че на канала има ново видео. А сега е време да минем към рецептата, за която ще ми трябват следните продукти. 250 грама кисело мляко, едно яйце, 220 грама брашно, 4 чайна лъжичка сол една супена лъжица захар, към която съм прибавила и едно пакетче ванилина захар, също така 5 грама бак полвер, което е около една чаяна лъжичка. И разбира се, ще ни трябва и олио за пържени на нашите бухтички. Слагам в купата киселото мляко и яйцето, разбърквам лекичко, добавям солта и прибавям захарта. Сега хубаво разбърквам всичко в купата и смесвам бакпулвера с брашното и присявам в купата при останалите продукти с места на брашното с бак полвера. Сега трябва окончателно да разбъркаме хубаво нашето тесто. Трябва да се получи ето такова тесто, което не се стича, а просто. Тежко се свлича от бъркалката. Готово е нашето тесто, а на котлона вече съм сложила олиото. То трябва добре да се изгори, за да започнем да пържим нашите тиганички показвам ви отново тестото, много лесно се формират циганичките с помощта на две лъжици. Показвам ви по какъв начин ги формирам в горещото олио и още нещо, което е много важно. Олиото ви не трябва да бъде много горещо, т.е. котлонът ви не трябва да бъде много силен. При мен е от 9 степени, а спържа на около 5 или 6 степен. Защото в противен случай, ако засилите много котлона, отвън ще бъдат много красиви, изпържени тиганички, но вътре ще остане сурово тесто. И погледнете пред очите ви какви хубави, пухкави тиганички се получават. Изчакваме да придобият хубав, тъмно златист загар от едната страна, след това ги обръщаме и погледнете как си надигат при пърженето и се получават ето такива вкусни бухтички или тиганички. И аз не знам точно как се казват, но се получава една чудесна закуска, която може да сервирате и с солено, и с сладко и да си наслаждавате. Това е рецептата ми днес за вас, приятели, и ако тя ви е харесала, знаете както винаги, долу в описанието под това видео ще намерите всички необходими продукти с точните им количества, за да работите по-лесно с моята рецепта. И остана, както винаги, да ви благодаря, че отново избрахте моя канал. До нови вкусни срещи, до нови интересни рецепти, отново на канала Вкусно Вали. До скоро!